Тук сме с Николай Костадинов, районният кмет на Владиславово, с когото с грижата на добри стопани успяхме да постигнем много. Така, господин Портних, на където да се обърне човек, се вижда нещо направено от нас през последните години. Тук става въпрос за два изцяло обновени микрорайона. Говорим за втори микрорайон Кайсиева градина и за четвърти микрорайон, където се намираме в момента. Хората, които живеят в нашия район, знаят какво представляваха тези междублокови пространства, знаеха какво представляваше инфраструктурата и така обратно на мислещите, хората помнят, оценяват го и се опитват да си го пазят. Направеното от нас, стотици паркоместа, нови, на места, на които никога преди не се е паркирало, въпреки че очевидно и те не са достатъчни. Десетки детски и спортни площадки, игрища, виждате тук зад нас, например, и това не е единственото, много са такива примерите в нашия район. За волейбол, за футбол, всякакъв вид подобни съоръжения, които в крайна сметка са в полза на хората и не само заради облика, ами заради здравето, заради масовия спорт, заради това, че Борислав в крайна сметка стана едно от привлекателните места за живеене във Варна. Имаме чисто нов спортен комплекс, имаме обновено читалище. Много са нещата. Почти не остана основна артерия в нашия район, която да не е обновена, изключвам Цар-Освободител, разбира се, една малка отсечка от Константин Фруджин. Но аз съм убеден, че ако ГЕРБ управляваше Варна, ако управляваше града и държавата през тези няколко години, които изминаха, вероятно Цар-Освободител щеше да се работи вече.